Господин Димов, в начало на подготовката, първа тренировка за 2022 година. Традиционният въпрос, какви амбиции тръгва Созопол? Созопол винаги е имал амбиции да се показва като добре организиран клуб и да покажем на обществото, че наистина заслужаваме, макар и аз казах тук в обращението ми, че макар и единственият отбор професионален останал в Бургаска област, трябва да защитаваме нашите си реноме. Както винаги амбициите са ни да се подготвим първо много добре, защото наистина ще ни очаква тежка битка за от втория полусезон на 2022 година. Убеден съм, че ако сме здрави и свършим работата, която сме планували, отбор ще се представи достойно и ще подобри дори и класирането си, което е в момента. А в момента то е 11-то място. Вас като ръководство удовлетворява ли ви и докъде мислите, че може да стигне Созопол? И поне дали спокойно ще остане в групата, защото ако не ми лъжи паметта, 7 точки е разликата от първия, който изпада в момента. Не, за изпадане въобще не коментираме и не говориме. Амбициите са ми, пък и познавайки себе си и хората, които ми познават, винаги са били по-високи. С новите попълнения, които привличаме и с начина, по който сме подготвили нещата, за да работим по време на подготовката, мисля, с малко повече шанса, а то шанс именно е, виждате в цяла Европа как е в момента, шанса е да сме здрави, за да може целият отбор да тренира и да играе. Ще подобрим нашето класиране, в това съм убеден. Да, тежко е, те 7 точки, както са и много, така са и малко, но не мислим за слизане надолу по таблицата, ами качване нагоре, така че това не е било приоритет и мисля, че ще постигнем това си наше желание. И тъй като вече го споменахте, вече втора година света живее под знака на COVID-19, Созопол има ли проблеми с тази пандемия? Ами да, имаме. Днеска отсъстват двама човека поради такива обстоятелства. Имаме си ги проблемите, но ето тези, които имат и лек симптоми, примерно като грипно, като нещо неразположение, ние веднага изолираме, карантинираме и продължаваме отбора да се подготвим. Между другото, днеска групата е малко по-малка, 18 футболисти са, тъй като, нали, казах, имаме два проблемни футболиста. Имаме футболисти, които в момента пътуват и от утре ще се присъединят към нас. И от утре до края на... Утре е събота, до края на седмицата, т.е. в неделя, цялата ни група от 23 футболисти, мога да кажа, че ще бъдат 24 футболисти, които ще се подготвят вече на пълни обороти. А чисто финансово в тази обстановка как се справите? Не е леко, не е леко. Напротив, много е трудно, но се справяме някакси. Отчитайки тези времена, тези тежки времена, се справяме и според мен се справяме добре, а пък и сме за сега пример за това как се справяме с минимум средства в тези тежки времена. Аз се надявам хората, които ни помагат като спонсори, като община, да продължават да ни помагат, макар и малко, но да приключим годината успешно, а пък защо не, когато нещата се поуспокоят, ние да бъдем в по-добро състояние, не само ние, аз го пожелавам на абсолютно всички. Но в момента сме концентрирани върху подготовка, върху нови футболисти, върху футболисти, които се разделяме, върху това, което ни предстои сега, а в по-нататъчен план просто надеждата ни е да бъде всичко така, както трябва. Казахте нови футболисти, видяхме 4, може ли с няколко думи да ги представите и да с кои, ако вече сте се разделили с някои от тях, предстоят ли съответно още входящи и изходящи трансфери? Да, ще започна с тези, които се разделихме. Разделихме се с 4 футболисти. Това са Сава Савов, Борислав Будинов, Атанас Ташолов и Диан Левтеров. На четиримата им пожелавам да се намерят отбори и да играят този футбол, който те желаят.
но най-важното да са здрави, така просто наше решение, спортно-техническо решение. И съответно в момента имаме двама футболисти, към които има интерес, заявен интерес, особено към един от двамата, няма да споменавам имената, но към един от двамата вече сме в последната права на, на тези разговори и мисля, че до утре, други ден ще има решение. Така че там няма да споменавам дали зона нападател, защитник, вратар, но интересът е солиден. Ще решим, ако се изпълнат всичките неща. И съответно, да, подписахме днес с четирима нови футболисти. Някъде по медиите излязаха две имена. Аз, когато днес вече стана всичко официално и с подписани договори, сега вече мога да ги съобща. Това са Димитър Законов, нападател, 22 годишен, последно играл в Нефтохимик. Привлякахме Венци Славов, футболист от Янтра Габрово, полузащитник. Привлякахме Петър Рахнев, вратар, млад и така изключително самонадежден, много перспективен е. За последно играл в Нефтохимик. Както и Мариан Димитров, който привлякахме след като, знаете, той беше наш футболист, но трансферирахме в ЦСКА 48. Сега вече подписахме договор професионален с него за две години, така че от тук нататък и той е наш футболист. Знам, че ще ми попитате за по-нататъчни така наши ходове. Само едно трябва да се знае. Трансферният период е до края на месеца. Както и изходящ, така може да има и входящ футболисти. Ще реагираме на време и така. Но групата ни е добра, ние няма да я увеличаваме. Не е и необходимо, тъй като втория полусезон са по-малко матчове в рамките на 15 матча. Трябва ни една така добра ударна група. С която да свършим работата. Естествено, с групата в момента тренират и 4 от юношите от Академията на Созопол. Четримата, даже и днеска, сега веднага се сещам за петия футболист, който дори играе в юноша младша възраст, който, нали, е така перспективен футболист, който наблюдаваме. Така че 5 юноши в момента започват подготовка и с първия състав. Надявам се да са здрави и покрай големите да израстват, защото това е бъдещето и ще се радваме повече наши футболисти да имаме.